Маната по слънчогледа остава едно от основните предизвикателства за земеделските производители във всички региони на Европа. Първичните заразявания, провокирани от обилни валежи и проливни дъждове непосредствено след сеитба, поставят началото на пораженията по културата. Генетичната устойчивост е призната за най-ефективното средство в борбата с маната по слънчогледа. Но този патоген демонстрира изключителна способност да преодолява защитните механизми, както третиранията на семената, така и гените за устойчивост. За да предвиди неговото развитие, Ракт Семанс осъзнава необходимостта от задълбочено познаване на патогена. Тук влизат в действие нашите изследователи и специалисти, които ви представят решението GenCare – иновативна генетична защита срещу маната по слънчогледа. В нашите климатични камери провеждаме тестове с раси, вписани в националния регистър, както и с изолати, събрани от различни региони от цяла Европа. Сравняваме ги с нашите генетични решения, за да оценим тяхната ефективност. Разполагаме с богата база от източници на устойчивост, която ни дава увереност да гледаме напред в борбата с патогена. Целта ни е да предвидим на време неизбежната поява на нови раси и да предложим устойчиви хибриди преди болестта да се разпространи масово и да нанесе сериозни щети. Разработваме собствени молекулярни маркери, които ни позволяват да интегрираме нови източници на устойчивост в нашите селекционни програми. Хибридите GenCare са уникални генетични решения, създадени и притежавани изцяло от Ракт Семанс. За създаването на високоустойчиви сортове, Ракт Семанс прилага стратегия за многокомпонентна устойчивост, базирана на принципа на генетичната пирамида – метод за комбиниране на различни гени за устойчивост в един хибрид. В нашите селекционни програми съчетаваме гени за основна устойчивост с допълнителни гени за вторична толерантност, извлечени от богатия генетичен фонд на Ракт. Тази комбинация формира стабилен и надежден защитен комплекс, способен да устои на различните раси на патогена. Хибридите GenCare, създадени чрез тази стратегия, обединяват подбрани гени за устойчивост, които се допълват и действат чрез различни механизми. Решението GenCare осигурява по-ефективна и дълготрайна защита срещу маната по слънчогледа. Добрата новина е, че вече разполагаме с няколко генетични конструкции в гамата слънчогледови хибриди GenCare. GenCare не е едно единствено решение, а цялостна система от решения. Те напълно отговарят на очакванията за иновации в съвременното слънчогледопроизводство. GenCare осигурява повече сигурност и спокойствие на земеделските производители и агрономите в борбата с маната по слънчогледа.